Pleasant Prairie, Уисконсин. Ето го среща Лейт Стейшън, а тук пак има торнадо положение. Торнадо се задава. Много як дъжд, за съжаление. И току-що започна. Аз отивам в Пенуел. В тази фармацевтична компания, която сега не знам как ще излезе от камиона при този дъжд. Та на Вирводица. Ама ние сме свикнали, няма страшно. Кантара долу е... Все още има ток. Много як дъжд. Напускаме Фенуел. И се завръщаме в Франклин парк. 40, колко мили има до тук? 44 мили. И пристигам на Кунен Нагел. И какво виждам? Фредлайнер Сенчери. Точно в такъв цвят. Фредлайнер Сенчери. Това беше първият камион, който някога съм карал на американска земя. Абсолютно същия цвят. Бордо с металик злат. Но ония беше тогава нов. Това беше 1999 година. Април месец, мисля, че беше. Фредлайнер Сенчери. Гледайте какво става. А сега сме 23-та година, 24 години. Април 2023 година, сряда. Нещо този ден ми е недобро. Пристигам по Хигинс от северната страна на каргото на летището. Е там в първата редица сгради трябва да ида. На Хелман Маестро. Те са под изпълнителна компания, които правят каргото на Хелман. След което трябва да идва до DSV, там да направя delivery и то стана вече време за ракия. Стена ракияно време, само че няма кой да ми направи салатата, ама утре вечер ще дойдат хората отговорни за изхранването на населението. Утре вечер ще играя, как се казва, Uber, такси. Иначе мобил тук непрекъснато има Тесли. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 станции за зареждане на 20 станции за зареждане на електрически такива коли. Ето са тук, той откъде идва и той не знае. Ето ви, ето отсреща каргото. Emirates, Asiana Cargo, Air China, е тук едната чайна. Тук е One Way. Не ми е за един палет, тук е съвършени тормозата, ама ние сме с предимство. Ето тук някой пак е бутал големите каманяци. Има един неприятник на Swissport от татък, ще го пия един път. И до X.
Не да ми подскача, да ми вика, викаш, къси, бе. Абе, нема да караш назад, абе, ти ли ще ми кажеш ти къде я карам, бе, аз си такова и стихотворението за майката и до там. Въобще го игнорирах, един white trash беше. Ето така се разтварват чисто нови коли за Европа. Това е Ford, абсолютно. А това е Big Daddy Sleeper. И вижте го как са го маскирали. Да не се вижда абсолютно нищо. Ей, такива слипери в Европа няма. Това е стар, не стар, а Peterbilt с Big Daddy Sleeper. GPS, навигационна система, климатици, туалетни, баня, душ, кухня, всичко. Сега вижте каква е работата на автовозите. Вижте къде се набута тоя. Само краката му се вижда. Отдолу има едни вериги. Трябва да се откачат. Аз съм карал и автовоз, ама не такъв. Той е специален. И то кара, ето го къде излиза, на заден ход. Кара коли за 4 коли за Европа. Е, сега разтваря последната. Направо му се разказва играта. Да така, Big Daddy Sleeper сега ще излиза от тук през рампите. Сега ще видите цялата процедура, аз съм, ще я снимам, само да се качи още един път в колата. Аз правих моето delivery общо. Да, един кат се там отгоре над него. Хич не е лека тая работа, да знаете. Особено сега по-съвременните колите са още по-широки. Значи по закон трябва да имаш 3 колана на всяка кола. Минимум 3 колана или 2 вериги. Та има протоколи за сдаване, протоколи за приемане. Ма въобще, както се казва, неприятна работа. Верно, взимат се много пари, но и много разправи. Е, са отиде отпред да сваля уния колани отпред. Абе, въобще не. Само като се сети, и плюс това съм ги карал с открит трейлер. А то е закрит, стени. Не, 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 не. Трябва пазиш, на сантиметри минаваш отстрани. Сега ще видите като тръгне да го изкарваш. О, той го джъмпва, май, отвори му и капака. Да, и тия са маскирани, защото са нови модели, да не ги гледат, разбираш. Да, закача му акумулатор или го джъмпа, дава му ток. Затова е толкова скъпо. От Флорида до тук беше 500 долара, вече е 1000 долара. Ето, затова му викат маймунски джоб, защото трябва да се катериш като маймуна. Излизаме с дясен, рязко, рязко, рязко падам, рязък, 10 завои. Тук е Security Company. Ето ви, каргото, ето така изглежда отпред Peterbilt. Има 4-5 врати. Сам си я ръководи с след това жълтото ремонт контрол още. Той е с кабели, ама пак е дистанционно един вид. Дига, сваля. Преди моята почитаема публика ще направим още една почетна обиколка. Supervisor Advisor. Дава сигнали къде да стоя и колко дълго да чакам. Виждате ли къде излиза?
вижте колко е близо до стените. Сега ще дойде на рампата и там ще вземе висящото дистанционно. А, нещо не може да уцели. Ето излиза на рампата, сега си взима дистанционното и си сваля рампата. Чуй да се снима срещу източника на светлина, най-често слънцето. Ето изкара, сега ще пусне рампата на земята и сме готови. Сега работа за тая, трябва да си голям, много да си сгъваем, голям специалист. Ето и British Airways, ето това е Airbus 380. Само тук каца на LaGuardia, не знам дали каца. А от ония ден бях казал пак някаква глупост, че не летят от Франкфурт самолетите, от Мюнхен. Не летят те, Boeing 747, те летят от Франкфурт. Ето тук е стоянката на арабските авиолинии, Манхайм, от източната страна на езерото, щях да кажа, от източната страна на летището. И сега отивам към DSV. Ето тук са се наредили на опашки и чакат за излитане. Тук сутрин понякога по 10 самолета има. Това е юго-западно направление писта. Следващото теобразно кръстовище, това е Лоренс Авеню, което завършва на летището теобразно. Зад летището няма Лоренс Авеню. Зад летището има Фулертън, има Ирвин парк, има Дивон, който и от двете страни на летището, но Лоренс няма. Лоренс Авеню свършва тук, е на тази колиба. Като дойдете тук, да знаете, да не се загубите. 6-7 часа стана, аз още не съм се прибрал. Его, DSV, от на едно место се регистрираш на източната страна на сградата, на друго идваш да се таковаш, как се казва, да разтварваш така до края на света. А ето ви последно delivery DSV. Тук седите в клетката и чакате. Те отгоре гледат на камерите. Е, отсреща камерата. Вижте горе къде е. И гледат дали слагате тия спирачките, чоковете. Някой ме караше да правя POV видео, Point of View, ами затова ми трябва специална камера. Аз не мога и плюс това ме дразни нещо на главата да слагам. Така че, ето. 7 часа и 37 минути на 5 април 2023 година. 8 месеца. Кошмар, право. Ама, няма как, трябва да се държиме. Така. Ето това е 294, аз се прибирам победоносно по State Road номер 19. Или това е Ирвин Парк Роуд, защо минаха.
Менхайм, минавам под 294 в подлеза, ето тук е изхода за Уисконсин. Следващата е Джуд Стрит, след това е 20, след това е Гробищния парк, 25-то авеню или Руби Стрит. След това има една църква, след църквата са Български държавни железници, Шилер парк, пак сме там подле, след това Уесли Терас, където е Макдоналдс. След Макдоналдс по-нататък беше на Бай Иван ресторанта, който сега в момента е танцувално училище, Dance School. След, ето ви Руби, е точно тук на една от къснах бронят. Ами тя изпусна си колата. Напред и с задните колела на троги и откъсна бронята. Няма и нищо, иншурансът ще и плати. Ето ви Шилер парк, БДЖ. След Шилер парк, вляво тук е, той е хубав ресторант Great Escape, след което е пожарната, кметството на Шилер парк и в дъното е полицията вляво. Ето ви Уестли Терас, Макдоналдс. Тук идвам сутрин да взимам ефтини сандивчета. След което стигам до Уендис. Ето минаваме Уендис. След Уендис правиме десен завой долу на светофара на Ривър Роуд. Ето това е Бай Амир, който ще му вземе и неговата броня, ама е наш човек. Тук на Display River Road правиме надясно един завой с Анколкум на юг Демек. Горе-долу днеска колко мили съм минал? 146 и 44, 190 мили днеска съм минал, дължи още некои отгоре. Ето тук са полските блокове, 6 реда по 10 блока, 60 блока, по 6 апартамента ли бяха. Изчислявах ги в едно видео и не знам до къде стигнах. Нашия адрес се води на River, на Display River Road, обаче ние всъщност се намираме на Ivanhoe Street, ето на тази улица. И много тук чуждоземни камиони като дойдат и не знаят къде да ходят. Дойдат от тук и седат на кръстовище. Ето вижте какъв е хубав залезът. Температурата на околната среда е 45 градуса в момента, 22,5 без 15. Колко е това? 22,5 без 15, 22,5. Ето, тук вече закъсах. 7 градуса и половина, бе. Да, 7 градуса. Пак не е толкова. Его, самотно седи рогатия. Клепналите уши. И пристигаме в двора на нашата компания. О, Майкъл ли е това, Майкъл? Не. Майкъл. Ето ви днеска 192 мили ли са, колко си, да, съм минал. 488 до 680. Да, 192 мили. Това време е, сега аз преди видях, че има някакво събитие на Allstate арената и тук гледайте какво задръстване става. Всичките десни ленти са задръстени. И затова най-добре да се мине по Ирвин парк роуд от южната страна на летище и оттам да се хване Елмхърст. И избягваш всички тия главоболи, защото тук вижте и на 90-ката е така. Всеки иска да ходи на концерт ли, на какво е там, не знаем. Nobody knows. Затова тук максимално наляво, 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 защото вдясно тук вижте такова нещо на 90-ката не е било никога.
чакат тук да се задръстват. Максимално бегане наляво, другари. Тук не мога да бегаме, защото той ще ни бъдне. Да, да, няма музика. Вижте кой е тук. Ето този се унесе и веднага използвахме възможността да се мъщаме тук в това плато. И така е, до след ли. Пара тук, той кара живи животни. Основа е мигача, обаче никой няма го пусне. Те затова и ние не ги пускаме. Ето тия три ленти, всичките искат да ходят на All State Arena. Ето тук вижте, се освобождава. Малко невнимание, снимки и накрая скача. То, че имаме и колега с мотор. Гледайте, о, те е доста баяел тук, доста... Още е далече до изхода. Ето ги тия всички тарикати, всеки бяга са в дясно. И в дясно става огромно задръстване. Аз както си снимам да не се надена на това в задницата, че тогава ще стане... Интересно видео. Е, тия всичките отиват в All State Arena. Е, това е отсреща All State Arena. Гледайте какво става. На такива събития, И с Uber да дойдеш, или с когато и друга кола да дойдеш. Ай сега да ви видим тук. Ние забравихме да караме бързо, бе. Аре, бе, малук. Адика, дай му път на другаря доктор. 80, тук е 60. Обаче те полицаите са заети да се занимават с регулирането на движението на All State Arena и тук да се надяваме, че няма никой. Ех, Седуаров, Седуаров. Пустото, как ще си... Как ще си изядеш главата някой ден? Ама сега какво да правим? Вече е 70. 7 мили в час са 130 км. 60 са 63 мили са 100 км в час. А 100 мили са 160 км в час. 90 мили са някъде между 140 и 150. До тук никой не ме е изпреварил, както виждате, нали? Еги, назад как се наредили гугуските. Сега обаче дедови знаят, тук е много такива пътища, дето върват десните ленти по-бързо. Ето така. Стига да е 90, аз се запри малко да не ядеш курка. При това писане. С вена, усеща, че го подишам във врата и пуша да се прави на състезател. Да, сега леко ме запушва тук, защото в дясната лента има човек. Знае много добре, че съм зад него и нарочно го прави това. Нито изпреварвам, нито... Ето, сега се засилва. Видите ли го? Аре бе, отворен гяз. Е, от тук иначе го изпреварвам. От десно.
Аз такива ги знам, защото и аз съм същия, да? 155 222. На тоя осмак тия мили са нищо. Това са 200 000 км.